Пиян шофьор заби колата си в ограда в Бяла Слатина. Катастрофата е станала в неделя вечерта около 22 часа и 40 минути. Лек автомобил, зад волана на който е 29-годишен мъж, се движил по улиците на града. В един момент водачът загубил управлението и се блъснал в оградата на частен имот. Заради късния час, по щастлива случайност, наблизо не е имало хора, които да пострадат при инцидента. Веднага на място е изпратен дежурен екип, който да установи причините за произшествието. Взетата алкохолна проба на шофьора отчела 2,06 промила. Тъй като той не е пострадал тежко при катастрофата, състоянието му е позволило и е задържан в районно управление Бяла Слатина. По случая е образовано бързо производство.